Уважаеми гости, добре дошли на поредната сбирка на студио Дерби. Добре дошли от нашите любезни домакини от Арт Хотел Анел, най-добрият арт хотел на Балканите. Казвам добре дошли на две достатъчно популярни и известни имена в българския футбол, свързани с различни отбори и чиято кариера е така доста разнопосочна. Може би с по-големия житейски опит на Георги Чилико, добре дошъл. Освен, че е играл в бургаските Черноморец и Нефтохимик, известно е, че в един период беше най-скъпият трансфер от Нефтохимик в Левски. След това играе и в Португалия, в Китай за малко, в ЦСКА, в Локомотив Пловдив. Може би пропускам някъде. Като треньор е минал и през Левски, водеше Ю-17 или 15, вече пропускам, ако бъркам може да ме поправиш, Георги. В Ботев Пловдив, в тренерския щаб, след това в Лудогорец една година, в Берое. Есенния сезон водеше Арда Кърджали. С една дума, човек с опит, както като футболист, така и като треньор. На другия полюс, за сега само като футболист, който явно вече сложи край на кариерата си заради тежките контузии и операции, които претърпя, и то не е еднократно. Михаил Александров, юноша на ЦСКА, след това 3 години в школата на Дортмунд. После през академик, на 5 сезона в Лудогорец Разград, в Полша, в Русия, ако пропускам някъде. За сега, може би са като футболист в Тобол пропуснах, че си играл. В Казахстан, изобщо интернационална кариера. Все по-редко срещана с сегашните футболисти, които напоследък трудно така излизат в чужбина. Георги, естествено, работил си в Левски и в Лудогорец. Няма как да не коментираме с нощния късен двубой. Лудогорец победи в последната минута, както предния кръг победи пак в последната минута Ботев Враца. Има ли сили тези, които преследват Лудогорец да го свалят от върха, тъй като 8 точки за 4 кръга? Доста сериозна разлика от преследвачите, и то всъщност преследвача ЦСКА София. Здравейте от мен. Казвам се, трябва да с едно изречение да обобщя на твоя въпрос да отговоря. Това точно е, трудно ще стане, естествено. Не е невъзможно, по футбол сме виждали едно по-така големи разлики да се стопяват, но това, което в момента се вижда в нашето първенство и в момента състояние на отборите, трудно ще стане. Това е моето виждане и реалността е така. Естествено, че и Лудогорец като първи отбор, това, което аз наблюдавам, така има много далече от това състояние, което беше в последните години и по-точно в годините преди нас и годината, когато ние бяхме играещи много по-силен футбол. Следните години така отстъпва от това, което помним и знаем. Но, естествено, и те са в процес на селектиране на нови футболисти и адаптация. И не са този отбор, който в момента да плаши всичките. Да, налага стила си на игра. Трайно да владее на топката, да побеждава с класа, както се казва. Но определено с крачка в момента по-напред от другите отбори и поради тази причина след път. Говорим като конкуренция в състава, като изобщо надграждане в времето. Има много положителни така неща, които се случват и аз съм убеден, че те ще бъдат в възходяща линия поради факта, че са инвестирани отново в спортменто футболисти. Но относно с нощния мач, това важи и за Левски, естествено, което казвам, Левски също върви в възходяща линия.
въпреки загубата, естествено, че загуба ще има. Всеки един отбор може да загуби и да спечели, естествено, но Левски показа зъби, показа агресия, особено през първото полувреме, докато имаше така, според мен, физически сили. Съпротивопостави, добре пресираше, добре така и по-точно изненада, според мен, отбора на Разград в определени моменти. Но част от футболистите на Левски поради една и друга причина отпаднаха физически. Най-вече много от тях така не се играе в последно време. Те изтърваха пълноценната подготовка и това се лечеше в един момент натежа, според мен. Естествено, футбол трябва да имаше късмет в последната минута да обележиш долу. Но определено Левски стоеше, докато имаше физически възможности, доста добре. Спокъса се в един момент и това даде възможност на така класна на отговори, за да накаже грешки. И естествено, че смените в Разград са равностойни и напълниха и там влизните. Но общо взето Левски като присъствие, като динамика, като самочувствие показва, че върви напред. Все пак обаче реалностите такива, че вариативността в един състав оказва решаващо влияние за изхода на един двубой. Ето, вчера Левски пуска 17-годишния Асен Митков, пуска едно момче младо кицка в Бургас. Митков Костадинов 21-годишен, докато виждаме какви футболисти влизат в Разград. Футболисти с самочувствие, футболисти с качества, тъй като от два дена най-коментираният изречение, рефрен, или както и да го кажем, беше на Стойчо Младенов, който след съботния двубой с Царско село и неочакваното равенство на армията, каза, че омлет се прави с яйца, визирайки, че трябва футболисти. Може ли с български футболисти, и то млади, да се гонат високи цели? Още повече, ти през есента водеше отбор на Арда Кърджали, един отбор, който до твоето идване, като наставник на този тим, беше сред заплашените отбори за място си в елита, разбира се. И беше намален бюджета, тези финансови рестрикции не са само в Арда, те си в други клубове в България. Но възможно ли е такива отбори да се конкурират на отбори като Лудогорец? Разбира се, ЦСКА, независимо че Стойчо не е доволен от селекцията и от дълбочината на състава си, в края на краищата ЦСКА София има доста футболисти за българските стандарти, в сравнение с останалите клубове в България. Дългосрочно не е лошо да инвестираш естествено в български футболисти. Напротив, това е пътя, но аз не знам такъв отбор в ни постоянно залитане на тази тема. Някой говори популистски, друг да се хареса, но истината е, че не знам отбори в Европа така практикуват само. Не се сещам просто. Само са англичани, само са италианци, само германци. Но аз не съм чул такъв отбор, и не съм виждал. Ние много залитаме на тази тема. Естествено, че е най-добре това. Но имаме ли големия въпрос? Показано ли е време? Доказано ли е това? Може би в твоите времена е доказано. Но сега времената са различни, различен пазар, различни интереси. Трудно ще стане, естествено, дългосрочно да имаш успехи. Но естествено това президенти, собственици на клубове избират той, кой ще е пътя. В случая да избравя този път, лошо няма. Но не е лесно. Не е лесно, защото в такива райони, в случая, както казваш, Кърджали, не е функционирала школата. Сега те първо са прави нещо, но това изисква време. И не можеш трудно да се купува постоянно и българските протестовати или парите в българските протестовати. Много е трудно. И когато имаш и ограничен бюджет, става още по-трудно. Естествено, че е добре за
да се инвестира и в футболисти, и в треньори, но трябва да се произвеждат най-вече от школите. Но в много райони някакво се вължим, школите не са на това ниво, което трябва да е. Да, има школи, които работят на сериозно ниво, но много малко са за да искаме да захранват тялата АГБИ. Връщайки се една година назад, ти беше в екипа, който спорттехнически екип на ВРО Стара Загора. Кърджали, окей, няма толкова много население региона, училища, нефункционираща детско-юношеска школа. ВРО е от преди 30 години, разбира се. Имаше школа, която захранваше доста отбори в елита. Вие обаче, вашия спорттехнически екип, заложи на чужденци. Атаката срещу следващия наставник и твой колега Петър Колев беше именно така, че няма българи. Идвайки сега обаче Хупчев, освен че заложи на чужденците, които вие бяхте довели, взе още 5 човека чужденци. Говоря, това, което прави в случай и Хупчев и преди това, отговаря на това, което преди малко казах. Там е един от градовете, които ми прави впечатление, които се чуваше, докато бях там, на изделитане в тази област. Защо не играят хора от школата, защо не играят? И в крайна сметка, с едно изречение, така ще отговоря на този въпрос. Някои хора го разбират. Догориващия отбор на БРО в случая е ще изпадне от две групи. На кой да на футболисти, които ще изпаднат две, да се борят за УЕФА, за Лига на Европа. Евротурнирите в Афагрупа. Някакъв си нелогично звучи. Имаше един случай, докато бяхме там 17 годишници на Берое, които трябва да заиграят в мъжки футбол, губиха по 7-8 гол от школа, което да ни казваме, запоставяме отчет, кой е намер точно. Това е отговаря на въпроса, защо няма наложени. Ние не сме, според мен, чак толкова слепи или всички тренери, които са минали там, да не искат да наложат мали футболисти. Има в долните групи, в случая Стара Загора, има добри футболисти, но още много рано за се навалят в мъжкия футбол. Това е истината. Всеки иска, ние сме взимали на лагер също по 4-5 човека, но нито един от тях в момента даже не играе в футбол. Ако ние сме грешили, примерно, че ние сме грешни, не сме ги видели, то всеки един тренер ли след нас не ги е видел и не ги е наложил. И това е истината в момента. Там Стара Загора е един от градовете, които много залита, защо толкова чужденци, защо не. В крайна сметка, ще ви дам един пример също, който ще отговори на въпроса. Дете, което беше привлечено в Левски, ние сме го убеждавали с Херо, с целият екип да остане в Стара Загора. Категорично родителите му отказаха да се остане в собствения град. Какво трябва да направим и този футбол? Вържим за стената, да го застрелям, да остане Стара Загора. Те просто не искат да остават, поради една или друга причина. Дали заради родители, дали заради условия, дали за перспектива. В случая Стара Загора е един от градовете като Бургас, като да не кажем други градове покрай Югоизточна България, които малко само да живне някой, както се казва, и бъде привлечен от така работещите школи. Това е истината. И за това в тези градове няма достатъчно добри футболисти за да захранват първи отбор. Не, че няма. Има, но те се тръгват в една определена възраст. И се стигат до там до тези резултати, които ви казах, 17 годишни добро и така нататък. Резултатът е това. Още един такъв въпрос искам господин Чиликов да задам. Ти си представител на едно ново течение, така млада тренерска вълна, която обаче трудно се налага в елита, където ако изключим Сашо Тунчев, поправи ме ако бъркам, няма треньори от вашето поколение, общо казано. От вашето поколение има предимно във втория ешелон. Христо Янев, Веско Великов, Петров в Спартак Варна, като че ли така наречените български спомоществователи, президенти или собственици на клубове, нямат доверие на младата вълна
тренери в България. Имате ли обяснение вие лично за, за това нещо? Не само Саша Тунчев, има и други, които така направиха доста мачове, които е правилно според мен, като също Сашо Томаш и Цвяне беше и много... Сега Митевски върви добре в Пирин, пропускал много. Много хора... Той още е направил 5 мача. И аз бях в случая и Колев. И, така, дали временно или така, по-дългосрочно, минахме през А-група. Естествено, аз съм убеден, че те първа така, нашия курс, последния и нашето поколение ще, както се казва, ще захапа в професията в първа дивизия, но няма лошо и да работиш във втора и в трета дивизия, в крайна сметка. Футбол има и надолу. И на всякъде е интересно. Сега защо? Аз на този въпрос имам естествен отговор, но за мен си, но не знам дали е правилно или не. В случая трябва да отговарят президенти, директори на клубите. Те са хората, които назначават и уволняват. Хората около президентите, знаем, трябва да цитирам и Мари Стоилов и други треньори. Хората около тези президенти са професорите и разбирачите на футбол. Те са, които назначават и уволняват, в крайна сметка. Те са по-влиятелни от тях. Те трябва да отговарят на въпросите, що не назначават, защо така, имат мнение, че едва ли не ние не ставаме. Тем подобни епитети. А видяли сме и колко чужденци минаха през България, колко стават. Естествено, че не трябва да съдим, но аз съм за да създава път, естествено, на ново поколение, да се инвестира в ново поколение. Естествено, че ние сме, безгрешни, ние сме перфектните треньори, напротив, и трябва да се учим много. Никой не го отрича от нас, защото имам колеги, с които общувам и които си говорят на тази тема. Имаме къде се развиваме и естествено, че трябва да се инвестира в нас. Ние ги ние да инвестираме в себе си. Но преди това трябва да го говорят на този въпрос, най-вече президенти, директори. Те са хората, които вземат решенията и дават парите в крайна сметка. Като че ли футболната централа не ви оказва никаква закрила, имате профсъюз на треньорите. Тук предишни гостувания на твои колеги са коментирали именно този въпрос, че много български треньори си дават лиценза на хора, които идват от чужбина без да имат лиценз. Взимат този лиценз, а пък след това го подаряват едва ли не. Но в това отношение аз смятам, предполагам, че ти ще ме подкрепиш, че футболната централа е крайно време да влезе в правомощията си. И неоправдано е да се ползват чужди лицензоносители. Естествено, че не е оправдано. Тая тема е болна лично за мен и за моите колеги от моя набор. Така да се обединяваме върху това, че ние сме го коментирали в интересна истина и в курсовете, които сме водили, но пак казвам, това да опира до правила, до как да кажа. Това трябва да се дойде от футболния съюз, правилата, наказанията дори за такива хора, защото ако се върнем последните 10 години на това управление на футболния съюз, аз не чух много голяма защита на тренера. Да, пролицензи, лицензи, но ако върнем времето назад и видим в първа лига, РБ-та лига в момента, по втора лига, колко тренери са без лицензи са минали и боли. Това не означава, че са слаби тренери или аз съм по-добър от тях, като имам лиценз. Дали съм тая мисъл, но какви са правилата по тая логика? За кого ги караме тези лицензи? Това трябва да отговорят отново. Хората в футболния съюз, аз не чух някога по някакъв начин да създадем правила или наказания за тези, които нарушават. В крайна сметка, пак казвам, после тези лицензи, после тези правила. Да, слушаме от футболния съюз годините, какви хотели, какви самолети, какво правили, какво не правили. Аз не чух един път нещо подкрепа на треньорите. Пак казвам, че това не е основното да си добър тренер, но нали, се тръгва от някъде. Не чухме методиката на школите, методисти, обучени чужденци, ако трябва, ако няма. Това нещо аз искам да слушам. Това в новия екип в момент, който нали, има желание да управлява футболния съюз, това нещо го слушам.
чувам, че и в тяхни изявления, в тяхни медии изявя, че, че го предлага, че настоява за това нещо, което е похвално. Но надявам се футболна съюзпън да вземе, въпреки че е закъснял, е по-добре късно, колкото никога се вземе отметки, всяко едно отношение. И на теб казвам добре дошъл, както в началото, богата кариера, мал шанс. Трудно ли човек, който от дете, влюбен в най-популярната игра, в един момент разбира, че кариерата му трябва да свърши? Трудно ли си с тази мисъл? Честно казано, не, няма как да кажа, че е лесно. Няма как да се примириш веднага от този факт, но колкото по-лесно го осъзнаеш и го приемеш, смятам, че по-добре за, за самата личност. Аз лично реших доста бързо този проблем. Взех се с нещо доста различно, доста ново за мен и нещо, което е може би част от по-трънливия път, който трябваше да поема, но смятам по-правилно. Ще се занимаваш вече нещо, което е извън футбол, категорично или пак свързано с спорта? Не, смятам да занимавам се спорта. Надявам се да съм част от, от поколение, което ще промени много неща в футбола за добро. Дали ще успея, дали силите ми ще бъдат достатъчни, не знам, но това е моята цел към момента. Винаги си се отличавал от твоите колеги с това, че си един доста разумен, концентриран и интелигентен футболист. Кариерата ти е също така е вървяла в положително и в възходяща градация. Три години в школата на Дортмунд. Една школа доказала се в годините, че дава път на, на ново футболисти и изключително правилно работи с не много пари. След това, освен на Разград и успехите на, с Лудогорец, Полша, Русия, какво сам казваш, аз смятам да се посвета на, на друга дейност, пак свързан с спорта, с футбола, какво според теб е най-важното, тъй като ти до вчера буквално тренираше и играеше, трябва да се промени в, в българския футбол? Трябва да се поставят граници, това е моето мнение. Трябва да се поставят граници и в тези граници да се знае кое води към, към успеха, към приоритета на една дадена нация, защото ние в момента сме една нация, която затъва в футболния, ако се лъжим и трябва да приемем факти. Въпросът е как ще излезем от блатото, как ще се, какви действия ще направим, за да, за да станеш, защото е много лесно да седне някой и да казва, ми да, то не върви, то няма треньори, няма футболисти, няма стадиони, няма абсолютно нищо. Факт е, няма ли тези неща, или поне са много, много редки, но, но това не пречи ти да работиш за подобряването на това нещо. Аз съм винаги бил оптимист в моята кариера, продължавам да бъда и смятам, че да, работата, която трябва да свърши, е тройна, защото сме доста, доста изостанали, поне от нещата, които уча в момента, но няма нещо, което да, да не може да стане в един дан момент, ако даваш всичко от себе си и работиш по правилния начин. Поне това е моето мислене, моята визия за живота и като цяло в спорта. Трябва ли да се въведе това, което най-много се коментира, единна методика за подготовка на подрастващите? Започваме и у детски групи или всеки клуб, в зависимост от визията на клуба, средносрочна, краткосрочна, средносрочна, да развива така, както сметне за добре школата си. Този въпрос аз го задавах в една от сесиите ни и имах доста интересен отговор от две страни, които бяха прави според мен и двата случая. Единият беше бивш футболист, който е спортен директор на Сервет, играл по Арсенал, национална на Швейцария, който каза, да, нашата методика е свързана с това, малите футболисти играят на абсолютно същите, по същия начин, по който играят нашите отбори. И да имат
еднакъв стил на игра, еднакви задачи като мъжки отбор, за да може, когато стигнат 17-18 години или времето, в което трябва да е за мъжкия отбор, те да са готови за това, което ни предстои. От друга страна, пък изпълнителният директор на Лион, той ни обясни, че те са на обратния полюс и казват, че за тях е по-важно футболистът да играе на различни позиции като юноша, за да може да свиква да работи с двата крака, да свиква да работи на различни позиции и да вижда реално нещата, които са нужни на неговия съотборник, за да се чувства той по-добре на терен. По този начин ги правят по-комплексни, плюс това те имат една 3-годишна методика, с която реално решават дали даден футболист ще му гласува доверие или ще го продадат в близко бъдеще. И двете, ако погледнем отстрани, двете методики са верни, двете методики имат своите резони, така че е малко трудно да се отговоря на този въпрос, но смятам, че без правила в футбола, специално в българския футбол, абсолютно нищо не може да се случи. И от този въпрос да влезнем така в българската действителност. Вчера мача видяхме те на трибуните, върнал си се от Разград. Този отбор на Лудогорец като че ли е значително по-неатрактивен, да не кажа по-слаб, но и по-слаб е след като няма тия резултати, които вие постигнахте през годините. Какво ти прави впечатление? Защо според теб, лутейки се ръководство на Лудогорец да от различни треньори с различен стил на игра или пък трябваше да заложат на това, което беше характерно за оня Лудогорец с бразилската самба, с по-атрактивни изпълнения, с трайно задържане на топката? Това вече трябва да се питат хората, които решават нещата в Лудогорец, но имайте предвид, че не е лесно да се намерят същите футболисти, които са били тогава. Не е лесно да се намери същата химия между футболистите, която е била и тогава. И това е причината да отговоря, да има тези проблеми. Аз съм далеч от мисълта, че не трябва да се купуват чужденци. Ако отговорят иска да стане добър футболен отбор в Европа, то трябва да се купуват чужденци, но тези чужденци трябва да са класни. Тези чужденци трябва да са такива, които когато влезе на терена, никой да няма въпросително върху това, защо този футболист играе, а не играе, да кажем, на малко българско момче. За мен, на мен ми е болно, сега не е хубаво да се категоризират хората, но на мен ми е болно, примерно, че един Доминик Янков играе в това отбора на Лудогорец. Това ще ще да бъде следващия въпрос. Не е хубаво да го коментирам, не ми е в работата, но факт е, че той не играе, а е футболист с страхотни качества. Поне за мен, футболист, който преспокойно може да се наложи и да играе постоянно в Лудогорец, а и не само в Лудогорец, за всеки един български отбор. И евентуално да се продаде в чужбина за никакви пари, което е целта не само на футболиста, но и на самия отбор. Той и Филип Кръстев към момента са футболисти, които трябва да ми се дава шанс и за мен трябва да играе постоянно в националния отбор. Това е мое мнение, може да греша, но ако искаме да правим нещо в футбола, в българския футбол и да говорим за налагане на български футболисти, то трябва да започне от тези, които вече играят в Европа и имат шанса да играят в чужбина, след което играйки в чужбина, националният отбор да дигне нивото. Защото няма какво се лъжим футболисти, които играят в чужбина. Те са нивото, което държи националният отбор, не само футболисти, които играят в България. Доминик Янков обаче е с роден в Канада, рожба на канадската футболна школа, независимо, че стана популярен в България, тъй като е българин. Филип Кръстев обаче, вие засекохте ли се, не си спомням в Славия, но той смени два отбора от сателитната мрежа на Манчестър Сити. Какво им пречи на тези футболисти, тъй като ти си играл в Полша и в Русия, да се наложат и да захапат, както се казва, на футболен жаргон мястото си? Аз имах същия проблем в Дортмунд. Отидох като един от най-големите таланти за това поколение. Но истината е, че когато отидеш от България в Германия, там пристигаш на едно място, в което всички са като теб.
всичките са толкова добри, всичките са толкова можещи, с голямата разлика, че ти не си толкова научен, колкото тях. Ти не си толкова издържив, колкото тях. Ти си много по-назад от тях в футболния аспект. Не говорим технически, не говорим като качество на терен, говорим тактически, говорим чисто физически издържливост. Те неща ти трябва да се бориш във времето, в което ти вече трябва да се налагаш. Това е големият проблем за мен, че футболистите, които се продават в чужбина, не само, че не са достатъчно готови за европейския футбол, но не са достатъчно научени за европейския футбол. Няма какво се лъжим. Аз изпитах този проблем, постоянно търсих вината в себе си, но в крайна сметка, когато раздробиш проблема на малки части и когато знаеш ти как работиш и какво правиш за това да направиш нещо по-добро, и не ти се получава, значи проблема е някъде другаде. Когато ти оказва в дълг, аз се научих на тактически умения, които аз нямах преди това. Аз знаех във всеки един момент, когато се обърна с топката, знаех, че имам трима човека на едни постове, които те трябва да са там. И ако те не са там и аз им подам топката, е грешка на тях, а не е моя. Зато това нещо в България ти го нямаш, ти трябва да постоянно да мислиш за това къде са твоите футболисти, да се адаптираш. За това нещо ти нямаш това предимство, че ти с топката имаш свободни пространства, с които може да използваш футболистите, които са там. Това за мен е голям пропуск. Това нещо трябва да се учи още в юноши и при малките деца. Аз виждах, понеже ми е страх да гледам малки деца как тренират, аз виждах 6-7 годишни деца, които ги учат на това как се движат на терена. Удобно. Няма как такива футболисти на 15 години да не са готови тактически. И когато имаш и таланта, и футболната химия, която ти трябва за да станеш голям футболист, и после ставаш голям футболист. Това е доста по-лесно, когато си научен още от малко. Мина ли това време, Мишо, на онова поколение, доста преди тебе, говоря на Стоичков, че даже и преди Стоичков, на Стоичков, Любо Бене и така нататък, преди това не видим, които отиваха на 21-23 години в чужбина и се налагаха. Тук вече отворя една голяма скоба, поне моето виждане какво е, че с нарастване на времето, когато ние изоставаме, другите се развиват, разликата между двете страни е все по-голяма и по-голяма. Тогава ножицата се отваря прекалено голяма. Може би тогава разликата не е била толкова голяма в развитието на футболистите като подрастващи, и затова има и по-голям успех, но в момента разликата е огромна и става и все по-голяма разликата, защото честно казвам, дори в А група има отбори, които нямат възстановителни центрове, които трябва да имат. Говорим за допинг и за инжекции, за всякакви видове хапчета, които стимулират един футболист да стане по-добър, но реално погледнато възстановителните центрове са местата, където един футболист става по-добър, защото той е по-подготвен преди мача. По този начин не са му нужни никакви допинг средства, за да говорим също за допинг. Така че трябва да се гледа за проблема от другата страна, а не просто да казвам, че има проблем, трябва да се опитам да го решим. Може ли да решим България при тази постоянна оскъдица от средства за финансиране, именно ти сам казваш, възстановителни средства? Футбол вече отдавна отмина ентусиазма и това време, когато играеха с гуменки по улиците и по дворовете, вече е рекламен продукт и се влагат много средства и пари. Явно, че тази разлика от най-добрите до такива като ние, нашата футболна България, която е в момента, ще се увеличава и ще става все по-голяма. Ако не вземем някакви чрезвичайни мерки. И какви да са те всъщност? Те трябва да са кардинални. Това е моето виждане на нещата, това, което в момента уча, това, което се занимавам. Реално мен пряко ме грапа за това да се опитам да оправя нещата. Просто тук проблемът ми е, че ние, ако започнем отгоре, имаме едни президенти, които дават пари, за което, нали, само поздравление за едни отбори, но ние реално имаме, ако изключа отговоря, се знам дали имаме друг отбор, който има бизнес модел, с който самият отбор да изкарва пари, не само президента му дава пари на отбора, за да се издържа. Няма никакви приходи, които да идват от стадиони, от
фен артикули и всякакви такива неща. А това е основно, основен приоритет в, в големите отбори. Знаете, много отбори купуват футболисти, само единствено за да им продадат фанелката след 24 часа си избият пари. А ние това нещо го нямаме. Ние нямаме фенска маса, която идва на стадиона, но аз не виня хората, които искат да дойдат на стадиона, защото ако си видим стадионите, дали бихме направили това нещо да закараме детето си на стадиона, то знам, че имаме проблем с хулиганите, имаме проблем с седалки, с стари стадиони. Не може по никакъв начин да те грабне новия стадион, стария стадион, както ще те грабне новия стадион. И докато не направим някакви пари, аз които да следвам всичко това е бавно, да, с крачки малки, но правилни да вървим нагоре, няма да случат нещата. В момента ние просто седим на едно място и казваме, че нещо не върви, а нищо не се случва, за да се оправи това нещо. Няма методисти в школите. Това дори не знам дали някой школи знае, че има методисти. Извинявам се, че го казвам толкова директно. Къде вчера, освен в база, в бизнес модел, всички го отчитат, отликата между Лудогорец и останалите клубове в България. Във вчерашния конкретен двубой, къде успя Лудогорец да прекърши младия и така все още формираш се тим на Левски? Аз като фен на ЦСКА ще кажа, че Левски игра доста силен мач. Вчера визира първото и по време. Играха много добре тактически, свършиха си работата на 100% и смятам, че това е било нещо, което господин Стоилов е искал от тях през целия матч. Просто второто по време се видя, че на моменти се измориха, падах физически доста, докато Воден Лудогорец, първо, че бяха доста по-свежи, второ, може би второто по време се събудиха и започнаха да играят така, както се изисква от тях. Не изключвам и дозата късмет, която е за гол в последните минути, но тя е плод на доста атаки, които пък от друга страна не влезнаха и беше, може би, нормално нещо да се случи това, че вкараха в последната минута. Но класата също изиграва роля. В момента Лудогорец разполага с 22 футболисти, които могат да станат шампиони. Не ти ли се струва като бивш футболист, то с успехи в Лудогорец, че прекалено еднотипно играе тази сегашна формация и собствениците на клуба едва ли техната мечта е да вземат поредната 11-та титла или 12-та или която е да те искат да се надиграят с средноевропейските отбори, където напоследък явно не могат. Тъй като и тези еднотипни атаки, които и вчера бяха през първото по време, особено пък и през второто, за един средноевропейски отбор стават лесна плячка и ние видяхме и тази и предната година участието в груповата фаза на Лига Европа. Има доста нови футболисти от този отбор. Няма как да се сравняват отбора, който аз играх, с отбора, който е в момента играш, защото на практика, ако изключа Георги Терзиев, защото няма да който да е от това поколение, а той не играе в футболист, което значи това е тотално различен отбор от той, с който ние сме играли. Но факт е, че имат отстъпление, но да се надявам, че това се дължи до някъде на това, че се сменят футболисти. Тези футболисти има нужно време, за да започнат да играят на най-високо ниво. Това, което аз мога да кажа като минус е, че самото ДНК на Лудогорец в момента е тотално различно и може би затова си променил стила, но това нещо е поправимо, когато имаш класен играч. Нещо, което мога да кажа аз от своя страна, че в момента проблема на Лудогорец е, че Лудогорец няма достатъчна конкуренция в България, за да може да се съпоставя в Европа. Когато ти имаш добра конкуренция в България и имаш дерби мачове през седмица, то е ясно, че ти ще държиш едно високо ниво и когато отидеш в Европа, ще можеш да се занимаваш по-голем. Поне това е моето мнение. По времето, в което аз играя в Лудогорец, имаше силни и Левски, и ЦСКА, и другите отбори се бориха постоянно
имаха постоянно проблеми, в които падат на мача, в които никой не вярваше, че ще паднем или поне не изглежда, че ще паднем, което значи, че всичките отбори са били еднакво можещи и са се борили за това да те победят, а не са се борили от това да не паднат от теб, което е много голяма разлика. Тази година формата на шампионата се увеличи с още два отбора, 14 ще стане на 16. С оглед на това, че познаваш без съмнение български шампионат, последната година беше в България, смяташ ли, че това ще дигне това качество и ще повиши тази конкуренция, за която току-що ти спомена, че пречи липсата на такава конкуренция и пречи на отбора на отговорници? Знам, това по-скоро зависи от добрите отбори. Какъв смисъл да има още два отбора, ако те не са готови за това? Не виждам никакъв смисъл от това нещо. Трябва да влезнат отбори, които ще се борят с по-силните, ще искат да останат в лигата и ще дадат най-доброто от себе си. Ако се сложат два отбора, които просто е така, трябва да влезнат в това група, а няма качеството за нея, то тогава ми се струва безсмислено и конкуренцията по никакъв начин няма да се променя. Националният ни отбор има ли някакви шансове с оглед на това, че водещите ни отбори разчитат и то на основни позиции предимно на чужденци? Като че ли това, което идва отдолу, е все по-така невзрачно, меко казано, за средноевропейските стандарти? Националният отбор е една тема, която на всички е болно. И никой не иска да вижда националният отбор в такова положение, но е факт, че това нещо се случва и единствения начин да се излезе от тази криза е да започне да се мисли правилно, да започва да се налагат български футболисти, когато те са достатъчно добри и може би да се вярва в още националния отбор. Ясно е на какво място е в момента, ясно е, че е незадоволително, но единствения начин да искаш успехи от някой, когато подкрепиш му, даваш своята подкрепа. Тук не говорим за... Ние сме били футболна нация и смятам, че все още сме, защото аз гледам доста тренировки на млади футболисти и смея да кажа, че в юношите има доста деца с талант, което ме вежда мисълта, че ние все още сме футболна държава и може би ни пречи това, че трябва да мислим малко по-позитивно и да искаме да променим нещата по-добро. Георги, ти доскоро беше пък и тренер на подрастващи, сега един от по-малките си играе футбол. Левски е взел едно момче, един родител ми каза, украинче, сега всички знаем за войната, която води Путинова Русия в Украина. И много млади таланти бягат по света. Едно от такова дете се е ориентирал към Герена и една от тренировките, един родител, който ходи, има дете, там е казал, споделил, че прекалено медленно играе, много бавничко играят. Там ли куцат? Ето, Мишо каза къде отишъл е 3 години в Дортмунд. Децата излизат неподготвени и не готови тактически, физически, спорттехнически. Една от причините, естествено, Мишо е прав. Това дете, за което говорите, тренира с моя син и гордо така имам впечатление. Мога да кажа, че е извънземен футболист. Идва от школата на Динамо Киев, една сериозна школа и учиш, че няма такива толкова сериозни впечатления, но това е друга тема. Аз така имам възможността, особено последните месеци, когато съм без отбора, така да наблюдавам работа в школата, в случая на Лески. Това съм го правил през годините постоянно и мога да кажа, че Лески е една от школите, които работят сериозно. Сега, естествено, че им лист още е база, по-сериозна база и по-така модерна, така категорично и хората го знаят много добре. Работят така сериозно, отговорно, изискване има към тренерите, към децата. Естествено, че може много по-добре, ако имаш по-добра база. И голямото е кучество обаче. Тренерите всяка година по 4-5 човека. Говоря, през следата година напускат, взимат айде за 5, ама
Между двама и трима и четирима човека миналата година напуснаха даже и повече. Това наистина не мога да коментирам, не знам какво са причински и защо. Явно, че не е атрактивна професия или не е атрактивно да си тренер на юноши. Или не е платено, или ти си тренер и знаеш, споделя предполага млади. Мисля, че от ръководената финансова гледна точка не е толкова зле в определени клубове, това, което знам и което чувам. Но това естествено, че не е и перфектно. Просто много по-добре трябва да е заплатена тая професия. Това е друга тема, категорично. Но определено проблем е в базата. Това най-вече е зимни периоди. Много хубаво, не може само за детски. Имаш тренировъчна база, където може да е по-добре условие за тренировъчна зима. На ниски фази са на много хубаво, са почти всички. Но това е дълга и широка. Именно, тъй като каза база. Тук последния месец Станимир Стоилов, пък и предишните години, повдига един такъв въпрос, че във връзка това, че ние сме така бедна страна, малко пари се отделят за футбола, той смята, че ние трябва да заминем на скандинавския модел или на модела, който се ползва от някои руски републики, а именно да се промени формата на шампионата, с мисъл да се обърне и да играем пролет лято с една подготовка, пролет есен, искам да кажа, с една подготовка, малка почивка през лятото, която да двуседмична, по този начин хем българските отбори, които играят предварителни кръгове в евротурнирите, ще са по-подготвени, ще използваме времето, което е по-топло, няма такива тежки терени, в които въобще не може да се играе футбол, както ето сега този март, изключително студен, лош, кален, мачове, които трудно се играе футбол. Вижте, това пак е тема, която се повдига от един от тренерите, се коментира, но в крайна сметка направете го. Направете дискусия, не говорят за дискусия. Това са хората, които трябва да направят. Футболния съюз с треньори, с деятели, както са, с бивши наследници. Има тренерска школа, има. Президенти, директори пак. Стигаме до съберете, направете го. Обсъдете го, кое е по-правилното. Ние сме хора, да се минуси. Плюсове, минуси. И да се стигне до някакво решение. Естествено, че има логика в това, което се говори. Ние на това, което гледаме последния месец, да ви прилича на футболистите, два мача, аз имам възможност да ходя бе и в FBET лига да гледам срещи. Първо, че е некомфортно за зрителите. Аз отидах на 3 мача, 6 пъти се разболях. В кръга на метап. Това не е нормално. Студено, много студено ви казвам. Терените не са мисли да опоя. И какъв футбол говорим? За каква динамика, за каква агресия, за каква... Къде там най-много, което и Мишо го потвърждава, и аз много продължавам моето спортове, динамиката и скоростта на не само на физически, така и технически, боравен на стопката. По-динамично, по-скоростно трябва да играем. Как да играеш на тези терени? Вчера да, получи някакъв динамичен матч, благодарение на условията. Горе-долу. И качеството на футболиста. Но в България имаме три терена в цяла България с парк, където с гряб. Прекалено малко е, за да говорим за конкуренция и за... Но определено искам да говорим и за школите. Това, което аз също наблюдавам, че имаме много да споделя таланти. Безспорно. Пак казвам, че имам възможност годините да наблюдавам. Естествено, че някъде се къса нишката и тя е прехода между юношески и мъжки футбол. Някъде губим. Мисля, че проблема идва от това, че също ли са си добираш отгоре, но директно да влезат, не да влезат в първи отбор, но да минат един преход, дори и бегор към мъжки футбол да играят, преди да влезат в FBET лига. Това също ще е голям плюс за нашите деца, но това опера естествено пак до финанси. Каквото и да се говорим, въртим случайно в крайна сметка опера до финанси и до организация и до желание да го променим. Не навек само да са го констатирани, да са оправдаваме. Да, но ето един такъв парадокс. Ще подигна въпроса. Ти ходиш да гледаш, тъй като другите сини играят в Б-група. Много отбори, които се борят за някакво място, особено сега тази година, когато
има директно влизане и групата, елитната група ще се увеличи. Това, че всички знаем, че Лудогорец, ЦСКА, число от другото ЦСКА, Ботев, имат дублиращи отбори. Когато обаче дублиращите им отбори, които играят в Б група без право да се качват една група нагоре, когато отборите им закъсат, както сега през пролетайто няколко човека, мои познати в втория ешелон, твърдат, че те свалят от първия ешелон играчи и реално влияят пряко върху подреждането в Б групата. Вчера ЦСКА число е свалил 4-5 човека от първия отбор да играят. Литекс 4 на НБ. Да. По същия начин свалят от първи отбор по някой Ботев свалят, тъй като отбор им също е закъсал. Разград горе-долу върви така равномерно, но и там отбора футболисти, които се възстановяват, влизат да играят в мачове срещу конкуренти за първите места, които носят класирани, и това трябва да се регламентира според мен. Или не е приятно за някой, естествено, за някой е приятно, за други не е приятно, но като имаш възможности, законови и по правилника, те го правят в интерес на отбора си, собствениците и защото тренерите. Нищо не може да се направи в този случай. Не е приятно за някой, защото когато свалиш естествено 5-6 човека в първи, е много тежко да стане по-тежко за противника. Когато играеш с това, което си започнал и тренирал и подготвил, естествено е по-честно, но зависи от гледна точка. Ние, според мен, трябва да има някакъв лимит. Някакъв лимит. Не си спомням във времето да имаше такъв лимит, че съм забравен, но общо взето трябва да има някакви правила. Имаше. Двама ли бяха може да играят един на пеката от първи отбор, ако са в дублиращия отбор? Определено ние, когато свалиш 5-6 човека, естествено, че разликата веднага се отразява на противника. Това не е гаранция, че политиш, но много по-трудно става за противника. Това са вече подробности, които трябва да се решават. Но не това е голям проблем. Пак трябва да се решават от футболния ни съюз, тъй като там трябва да бъде строго упоменато колко, кога, как, когато има право да играят от първи отбор. И Мишо, последния така въпрос, който искам да изкоментирам, ме е. Много се коментира от старта на това първенство съдийството. Ти доскоро беше футболист. Умишлено не задавах този въпрос на треньора Георги Чиликов, а на футболиста. Сега имаме нов отговорник, унгарецът Кашай, който за тези 4 кръга изключително коментари негативни по отношение на представянето на съдиите. Доста по така негативни са коментарите в сравнение с есенния дял. Реално погледнато ти отговорих на въпроса. Какво се е променило? Нищо не се е променило. Проблемите си същите. Тук може би трябва да отворя скоба. Да, ние сме балканска страна и ние гледаме малко, обичаме да гледаме в паниците на другите. И ако отбора ни играе зле в повечето пъти, това е защото съдята нещо ни е попречил, но реално погледнато има факт има такъв проблем с съдиите, който смятам, че може лесно да се реши. От друга страна, отборите пък трябва да малко повече да обърнат внимание на собствените си отбори, на толкова на решенията на съдията, защото грешки се правят и в испанското, в италианското, и в немското първенство, и то грешки са се правили и на световни първенства, които са били очевадни и които, ако бяха се случили в България, щяха да са доста коментирани и доста така обвинявани за корупция и всякакви такива работи. Но аз смятам, че ако един отбор е достатъчно силен, че да се противопостави на другия отбор, няма съдия, който да спре това нещо. Не казвам, че на моменти не ми се струва такова нещо. Гледам повече да се концентрирам върху представянето на отборите, отколкото върху това как се представят съдиите, защото това не ми е работа.
По-добро ли е този шампионат като качество от предишния? Независимо, че има доста срещи до края и още нищо не е решено на практика. Не мога да кажа със сигурност, но виждам един по-добър Левски и в момента доста колеби в ЦСКА, което по някакъв начин дава един баланс между предишния и този сезон. Отстъпление в отборите по Пловдив, Пловдив, Берое, Черно море, нагоре, надолу. Сега тук има и един фактор, който се нарича финанси. Той е доста важен в футбола в днешно време. Напълно нормален отбор, който по някакъв начин има проблеми с парите да има отстъпление и да има по-лоши резултати. Имаме пример с Берое в момента. Другите отбори, които миналото година се представяха не лошо, да, сега Катюша по някакъв начин, но това е съвсем нормален процес и пак ще се повторя, докато не превърнем футбола си в бизнес модел, от който да се изкарват пари и феновете да получават забавление от това нещо, а не да се нервират на всеки матч. Е трудно да получаваме по-класни футболисти и трудно е да вдигаме нивото на лигата и с което още трудно ще дигнем и нивото на цяло. Можем ли да направим такъв бизнес модел с оглед на държавата, в която живеем и с оглед на това, че най-големите спомоществователи или така мастити бизнесмени, и както и да ги наречем, са предимно хора, които получават държавни поръчки, а пък нямат успешен бизнес модел, който е конкурентно способен в Европа, да речем. Тогава ще задам контравъпрос, ще те попитам, ако ти наложиш някакви санкции при това, че да кажем президент не следва модела, който е поставил преди това, ще си позволи ли президент Аданев да не спазва тези неща? Ако има правила за нещата, които се случват и които не ни харесват, и те не се спазват и бъдат санкционирани, ще продължават и да го правят. Както мога да дам пример с осветлението в България на стадионите. Никой нямаше за цел да си направи осветление на стадионите, докато не се наложи правило, в което ако искаш да играеш на собствения стадион, трябва да имаш осветление. После случи има осветление. Така че смятам, че всичко трябва да се случва с правила, които да не ощетяват нито един отбор в ФБ Лига, но да накарат отбора да иска да се развива. Под въпрос ни беше, че без участието на държавата може ли да се направи клуб, който да спазва някакъв бизнес модел? Да, абсолютно. Даже мога да дам пример в Европа, нарича се клуб Брюж. Това е един отбор, който е създаден на американския бизнес модел и единствения отбор в Европа по време на COVID, който има повече приходи, отколкото разходи. Факт, че ако създадеш правилна стратегия, която ще правим методика, и ако вярваш в това, което правиш, рано или късно резултатите ще дойдат. Този отбор, не казвам, че е най-добрият отбор в Европа, но този отбор в последните, ако не се уже 9 години, играе шампионска лига. Мисля, че от 9 години 7 пъти играе шампионска лига, 2 пъти лига Европа. И е отбор, който стои в момента на стадион и е заложил 36 милиона в техника за ДНК на футболистите. И въпреки това те са на плюс в години на COVID, в години, в които топ отборите в борката Барселона е на 1,5 милиарда загуба. Така че смятам, че с правилна методика, с правилно мислене и с отдадено за всяко нещо ще станат нещата, защото ние много обичаме да мъркваме, но на действие сме малко по-така не готови за решение. Благодаря ви. Надявам се, че това, което учиш, скоро време да го реализираш и надявам се да го реализираш в България, тъй като моето мнение е, че ние страдаме в български футбол именно от липса на средно изпълнителски кадър, който има визия именно да въведе тези новости, които са отдавна не са новости в управлението на футболните клубове в България. Благодаря ти за участието, успех ти желая в това поприще, за което се отдал. А пък на теб, господин Чиликов, желая по-скоро да
си намериш отбор и да покажеш това, което за толкова време си учил, както у нас, така и в чужбина. Всъщност това, което показа и загадна, говори, че имаш потенциал. Въпросът е, че явно българските президенти трябва да погледнат с по-друго хора, такива хора, които влагат средства, знания и желание да се развиват. Като за начало аз ти препоръчвам да твърдиш поглед върху правда и си град Бургас, независимо, че не живее вече там. Един град, който някога само ти се сещам за стадиона, че стадиона в квартал Лазурно, викаха стадиона Красавец, който вече отдавна не е Красавец и отдавна май вече не е стадион. Аз лично ми се струва, че до 5 години там ще изисква един комплекс от скъпи основни жилища, както и в повечето места, където строителният бизнес си ги е закрил предварително. Благодаря за участието от мен, Георги Симеонов, и от домакините от хотела Нео. Казвам, довиждане до следващия път. Благодаря.